Първо извинявам се, че изглеждам толкова зле. Подпухнала и така нататък. Но това си има своите причини. Последните дни са изключително тежки за мен, защото минавам през нещо много тъжно, много тежко, като тук не става въпрос за любовни драми, а наистина за най-тежкото нещо, което може да се случи на някого, което те изправя пред една нова реалност, която ти си длъжен да приемеш. Нали, хората сме свикнали винаги да промениме нещата и да ги правим такива, каквито искаме те да са. Използваме пари и всякакви средства и се опитваме да подобрим, да помогнем, да променим нещата, да действаме върху тях, да могат те да бъдат променени по начина, по който на нас не се иска, но наистина има много тежки неща, които не могат да бъдат променени. Не може да се повлияе нито с пари, нито и с каквото и да е. И сме длъжни да живеем с новата реалност, която ни се поднася от съдбата, от живота. Обръщам се към хората, които видят това и които точно в момента преминават през нещо трудно, физически или емоционално. Винаги знайте, че определено не сте сами и че има още доста хора, които се борят с трудни неща и се борят с това да приемат новата реалност, която им се поднася. И знайте, че реално ние нямаме избор, освен да приемем тази нова реалност и да се опитаме да продължим да живеем с нея такава, каквато е.